Със сигурност всеки от нас е попадал в следната ситуация в живота си. Говорите пред хора, например на работа, или седите на масата на рожден ден с семейството и някой ви задава въпрос, който ви озадачава. И вие не знаете как да му отговорите. В най-добрия случай мълчите, изчервявате се и вътрешно си мислите: Господи, какво се случва? И това е най-отвратителното неприятно чувство. И хората се страхуват от това повече от всичко друго на света. Не от провала, не от това какво ще си кажат хората, а че аз няма да мога да отговоря на въпроса. И днес ще споделя моите съвети и лайфхакове, които ми помагат да изляза от тези трудни ситуации. Най-интересното е, че тези лайфхакове се използват от най-добрите световни лектори и вие и аз можем да използваме това в ежедневието, в ежедневната комуникация. Работи на 100%. Изгледайте това видео до края и ще разбереш кои фрази определено не трябва да казваш, за да не си кажат, че си нетактичен събеседник. Моята топ класация на нетактичните въпроси са онези въпроси, които вероятно сте чували в живота си. Например, кога ще раждаш, часовника тик-така, не мислите ли за второ, напълнява ли си или ми се струва. Да, всички тези въпроси засягат нашата уязвимост. Това е нашето лично, това е нашия личен живот, това е нашата същност и разбира се, страшно дори и за работата да кажем да получим някои подобни въпроси, но можем поне някакси да се справим. Всъщност и за работната сфера ще говорим с вас днес. Като цял самия факт, че някой ви поставя в неудобно положение, умишлено или несъзнателно, ни създава огромно напрежение. Ние не искаме да общуваме с този човек и се чувстваме като голия цар от приказката на Андерсен, който: олеле, всички забелязаха, че аз замръзнах, нямам какво да кажа, часовникът тик-така, времето тече и това напрежение ни кара да не искаме да продължим разговора. Притиснати сме обаче, защото все пак трябва да останете в тази компания, защото това са ваши роднини. Няма как да си тръгнеш и да ги изпратиш на едно далечно пътешествие. Какво да направим? Да погледнем ситуацията отстрани. Дишваме, издишваме, всичко е наред, хората са прекрасни и сега просто ще се научим да общуваме с тях. Въпросите са нещо добро. Защо? Въпросите в комуникацията са необходимост. Те ни трябват, за да може човек наистина да се поинтересува от нещо, ако има нужда от разяснение и да получи допълнителна информация. Интересува се от вас, интересува се от темата и когато ви зададе въпрос, например в работен план, може да няма за цел да те унижи или да ти каже: ти си черви и нищо не знаеш. На него наистина му е интересно откъде имаш такива цифри и ти просто му разясняваш. Тук всичко е съвсем просто и ясно. И ако тези условно добри въпроси, с тях всичко е ясно, тогава как да реагираш обаче на нетактичните въпроси? Тук всичко е доста по-интересно. Първият въпрос: как получи това? И часовника тик-така. И преди години изглеждаше някак по-свежо и може би нещо ти се е случило. Първо, издишваме. Трябва да погледнем човека, който задава този въпрос. Аудиторията в този контекст се дели на референтна и нереферентна. Нереферентната, както и казвам, това е баба Пена. Баба Пена, която не е наясно с живота ти, че имаш 48 проекта, а също и дете, и може би си болен от нещо или работиш за здравето си. Тя изобщо не знае това. Не е все тая и просто иска да задоволи любопитството си. И какво е това сега? Добре, издишваме. Това не е човека, за който трябва да си губим времето. Как да отговорим на тези въпроси? Малко по-късно ще дам конкретен сценарий. Сигурна съм, че всеки от вас е попадал в ситуация, когато са му задавали нелепи, глупави, идиотски въпроси, от които косите просто са ви настръхвали. Ако тази ситуация ти е позната, остави лайк. Ако това е референтна аудитория, референтната група са хора, които са запознати с контекста. Това може да бъдат колеги, които говорят на един език с вас. Това може да е лекар, който задава въпрос, например, за вашето здраве или бременност от чист интерес. Не защото ту-ту-ту-ту, а защото трябва да знае кога. Дали планираш, трябва ли да се подготвите за процеса, т.е. винаги наблюдаваме контекста. Въпреки че първоначално, разбира се, вътрешния хълк се събужда във вас и искаме да смачкаме някого, затова гледаме с референтна, нереферентна. Ако е баба Пена, оставяме я да си диша на мира, нека си седи на пеката и да си обсъжда други хора. Сега да преминем квалификацията на въпросите. Те също са различни. Има добри въпроси, да ги наречем зелени въпроси. Като цяло всички въпроси са разделени като един светофар: зелено, жълто, червено. Зелените въпроси имат за цел да научат повече. Хей, откъде ти дойде тази идея?
Задавайки този въпрос, не искам да се заяждам с вас, наистина ми е интересно откъде сте взели идеята. Затова просто обясняваме. Хей, проведох анкетно проучване тук и тук и от моя опит се роди тази идея. Супер, благодаря за всичко, нямам повече въпроси. Защо слагаш стафиди в тези козунаци? Той не хареса моите козунаци, но... Не, аз просто се чудя защо добавяш стафиди. Това е зелен въпрос. Щом получа отговор на него, издишвам, успокоявам се, всичко ми е ясно. Жълтите въпроси е доста по-интересно. Става въпрос за тиктакането на часовника, когато не мислиш, че е време да отслабнеш. Ужас. Задавайки жълти въпроси, човек несъзнателно навлиза в личната ви територия и потъпва вашите лични граници. Тук, разбира се, искате незабавно да преминете към една силна офанзива по някакъв начин, но ако планирате да играете дълга игра с този човек и след това продължите да общувате, трябва да сте много внимателни и дипломатични и да намерите правилния отговор. Например, може да кажете: този въпрос няма общо с нашия разговор и сега той не знае какво да отговори, защото въпросът изобщо не е по темата. Той се чувства неудобно и отговаря нещо като да, не, аз просто... Както стоите, например, в училище отпред на дъската и госпожата ви пита: защо? Не знам. Така че поемате инициативата да кажете: вие сте нов човек в екипа и имате доста малко опит, наистина по-малко опит от другите. Идва един по-опитен колега, след като сте пили кафе или сте пушили по цигара и казва: момиче, как ще се оправиш, толкова малко опит? Прекрасен отговор. Да, и именно за това. Например, да, имам малко опит, абсолютно сте прав, съгласна съм и именно за това сега изучавам тази тема по възможно най-внимателния начин, ходя на уроци, чета, питам менеджерите, бла-бла-бла. И за това имам такава камара с записки и информация. От една страна, вие не сте обидели човека и не сте му казали как може да се помислите такова нещо за мен. Вие реално имате малко опит, няма как да му го кажете. От друга страна, сте казали как липсата на опит е компенсирана. Така се намирате в състояние на диалог. Това е много важно. Не се напрягате, не напрягате другия човек. Току-що много красиво излязахте от тази ситуация. Да, наистина има малко опит, съгласна съм с вас и за това. Запомнете тази конструкция. Не е да, но, защото да, но е грубо, а да и. И е много меко, красиво и стигаме до третия тип въпроси. Това са червените въпроси, които са възможно най-трудни в повечето случаи. Такива въпроси се използват, например, по време на политическа кампания. Някой човек, който се справя доста добре, и му се задава въпрос в стил: не си построил детска площадка тук, защото жена ти отишла някъде на почивка. Общо взето несвързани неща, да. Или ти си психолог и нямаш деца, как изобщо можеш да говориш за това? Несвързани неща. И ако искаме да продължим да общуваме с него и искаме хем да бъдем учтиви, хем да не се караме с никого, обръщаме внимание на следното. Разбирам справедливият ти гняв, че си се ядосал. Едното няма отношение към другото, изобщо по никакъв начин. Няма как да се разберете с този приятел, защото неговата задача е да ви изкара извън релси, така че да излезете от обувките си и да започнете да говорите възможно най-разпалено. Така че тук отново трябва да дишаш и издишаш, да припознаеш за себе си, че това не е въпрос за отговор. Този въпрос е, както казват хората, да те качи на черешата. Затова преди да отговорите на който и да е въпрос, какво трябва да направите? Първо, не бързате с отговор. Разберете, че правите пауза, дишате, издишате, определяте какъв е въпросът, какви емоции ви предизвика този човек. Това ме бесява, искам да го... Не, кажете си: супер, как мога да използвам ситуацията в моя полза? И ако не разбирате нещо или имате въпрос, може да изясните, например: правилно ли разбирам какво искате да кажете? И човека казва да или не, всъщност имам друго предвид. Добре. Или пък въпросът ви е много дълъг, много компонентен. Нека да започна с тази част. Добре. И след това поемате юздите в свои ръце. Тогава вече ти си герой, не си ученика изкара на дъската и продължаваш да водиш диалог. И ако човека е критичен или скептичен и иска да покаже на целия свят: сега ще видя тоя каква е мижа турка, но не му се получава, защото ти не се поддаваш на провокации, на манипулации, а в същото време запазваш самообладание. Чудесно. Сигурна съм, че има един конкретен въпрос, който ви дразни. Може би често ви го задават или пък никога не са ви го задавали, но ви притеснява. Въпрос, който просто ви побърква. Кажете ми, кога се случи? Какво ви питаха? Каква беше вашата реакция? Отговорихте ли или не? Ако отговорихте, какво?
Ако не, тогава защо? И прочетете какво са коментирали другите, защото от една страна това е възможност да видите какво се случва в живота на останалите и как хората реагират на това. От друга страна пък да разберете всъщност, че всичко това е нормално и хората постоянно ги питат глупови въпроси, пък всички се справяме с тях. А сега, най-интересните фрази, които трябва да се избягват, когато сме в комуникация или в диалог. Първата вече я знаете, да, но. Все едно се опитвам да преборя някого, а всъщност се опитвам се да го сгъна, нали, когато кажа да, но. Сякаш да го пречупя. И за това използваме да и за това. Аз те виждам, съгласна съм с теб, на твое място и аз щях да мисля точно така. Също фразата бу, вече съм ти казвала. Защо това е лошо? Човек като чуе тази фраза си мисли вече за идиот. И вече сте му го казали това нещо 100 пъти, отново му го повтарят, изглежда не му е станало ясно. И между другото, хората, които работят в отдел продажби или седат на гореща линия в различни компании, за тях тази фраза е зачеркната с един огромен хикс. Строго им е забранено да се казва на хората, вече ти казах. Това предизвиква негативизъм и напрежение. Нищо друго. Друга топ забрана. Сега ще ти обясня или не ме разбрахте правилно. Защото тук автоматично влизате в позицията на слабия и започвате да се оправдавате. Тоест, давате възможност на човека да зададе още, да кажем, 20-40 странни въпроса и да ви влачи по асфалта. Така че можете да смените този сценарий, като кажете, например, вие виждате тази ситуация така, защото вероятно приемате, че се поставяте на място на този човек. Аз го виждам така. И предлагате да намерите някаква златна среда. Така ще бъде хем диалог и разговор и питащия ще може да издиша малко, защото степента на напрежение по този начин намалява. И вие не се оправдавате, а се договаряте. Това е съвсем различна полярност на вашето общуване. Ако искате не само да отговорите на приятелите си, които задават странни въпроси, но и да го направите уверено, имам наръчник с 5 техники за уверено поведение в линка в описанието под това видео. В моя канал говорим за това как лесно и уверено да общувате с хората, как да изразявате себе си, да заявявате себе си и да вземете своето от живота. Включете камбанката, абонирайте се и не научавайте първи за новите ми видеа.